Здравейте хора, добре дошли в един влог от мен. В този влог ще си говорим за различни неща. Днес е понеделник и бях на пазар в един руски магазин и просто исках да ви покажа колко изгодно е да се пазарува от руските магазини тук в Германия. Не говоря за Хамбург, не знам в България дали също е така, но аз за 36 евро в момента купих толкова много месо, че на нас ще ни стигне за доста дълго време, като ще си го направя естествено на порции, ще си го замръза и така нататък. И ще си го готва като имам нужда. Като цяло месото в руските магазини винаги е много прясно. Също и в турските. Турските и руските магазини са най-добре за покупка на месо, като Lidl, Penny и другите такива супермаркети. Винаги месото е опаковано и де-факто не се знае откъде идва и какъв ме произхода. А и прекалено много пластмаса се събира, когато се купува такова месо. Реших да ви покажа. Купила съм почти 3 кг свинско месо, без кост. Ето такова голямо парче. Ще го махна от пликчето. То ми излезе 11 евро и 20 цента. В момента беше на промоция, като го взех на 4 евро килограма, което е много, много добра цена. В момента в Германия също всичко поскъпна, както и в България видя. Горивото се дигна. Днеска дизел вече беше на 2 евро и 1 цент. Говорим за ето това огромно парче колово месо, шаренко, за 11 евро. Супер! Отделно купих две големи парчета ребра, което излезе за килограм и 500. Това, тези две парчета струват 6 евро. Мисля, че няма да ви покажа, но това са ребра. Две огромни парчета. Отделно купих телешко месо, което ми излезе 820 грама, като ще си го направя на фаржоли, ще го изготвя с нещо. Ето така е изглежда. Много мирише на толкова приятен вкус. Началото на видеото ми не е за вегетарианци и вегани, със сигурност. Също от този магазин си купувам такава сметана, която е 21% и е много вкусна. Ползвам я за някои десерти. Също като си правя спаначена супа, си слагам от нея. Емил много обича такива пушени бучета, още от България много ги си ги купуваше. Две бучета са 4,40. Така пушени. Отделно купих за мене пушени ребърца. Много обичам. Те са 310 грама и са 2,76. Какво друго купих? Другите неща, които купих, са боя за яйца за Великден. Отделно си купих един скраб за тяло, понеже в руския магазин си има тази тяхна серия. Тази, не знам как се казва. Рецепта бабушки на бабушка Агав. Не на баба, рецептите на баба някак си е. Това е за лице и за врат. Като на мен ми излизат много пъпки. От лятото до сега успях да ги излекувам доста, защото наистина мога да ви сложа снимка. Лятото ми беше, кожата ми беше много зле. И ползвам един крем, който си купувам на България. Той е с охлюви и водорасли. Сега ще ви го покажа. Това е крема, който използвам вече септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари, март. И кожата ми много се изчисти. Наистина лятото ми беше ужасно, това ми го препоръча една козметичка от София, пък една друга козметичка ми каза да си чиста винаги лицето с силициро-спирт и това много ми помага. Чиста си лицето вечер и си слагам от този крем Балекс гел. Той по принцип е за стри и за белези, с екстракти от охлюви и водорасли, но е много добре за кожата. Сега си взех този скраб, който да ползвам за лицето, ще видим. Също си взех и такава глина. Мисля, че е хума, нали? Тя е за лице и тяло. Ще видим. Ще я пробвам и нея. Защото ми излизат пъпки винаги тук, което е много, много неприятно. Еми, това е всичкото, което купих и всичко това нещо ми струваше 36 евро, което е... Вау, чудена съм, наистина. Отдавна не бях ходила в този руски магазин и не очаквах да е
да взема толкова много неща за толкова малко пари. Или друг път просто ми ходи пазарува там и на мен не ми е направо впечатление каква голяма разлика е в месото и колко по-прясно е месото там. И така нататък. Това видео ще ви покаже някои неща. Също не знам какво ще ви покажа. Днес е понеделник, днес почва седмицата. Днес е единствения ми почивен ден тази седмица и тук вече вкъщи почистих, бях навънка, бях на пазар, бях къде ли не. Сега имам да плащам глоби. Тук ме глобиха за един месец два пъти за една и съща грешка, което е много, много зле. Не очаквах глобите да са толкова високи, но за съжаление има нови закони, които не ги знаех и сега трябва да плата почти 400 евро за грешно паркиране, което е ужасно. Но какво да се прави. Отделно в събота предстои едно парти, което аз организирам с още една приятелка. Двете го организираме и се надявам наистина да стане много, много готин купон. Въобще, вече сме напазарували повечето неща. Много се вълнувам, защото не знам, всичко зависи от нас. Надявам всичките ни гости, които ще дойдат, защото няколко хора не ги познаваме, да си изкарат много добре. Имаме зала, имаме всичко още в петък, ще отидам да украсим, там ще ви взема малко с нас. Като цяло ще си направим една много хубава българска вечер тук в Хамбург и се надявам по случай 8 март всичките гости, всичките дами да останат доволни. Какво друго? Като цялата седмица съм на работа и цялата седмица ще организирам последни неща към партито. Да. Това е за сега. Здравейте хора, днес ще готвя нещо по-специално и затова реших, че ще ви покажа. Ще готвя шпаргел, аспержи, бяла аспержи с телешки паржолки. Като сега ще ви покажа самата рецепта за тези аспержита. Аз ги варя и след това им слагам готов сос, хуанде се казва соса. Като във вода си слагам малко сол, захар и масло и оставам да заври. През това време ще си обеля аспержито хубаво, като хубаво е аспержито да ни бъде прясно, като се познава тук не трябва да е меко и тук също не трябва да е меко. Някои немци казват, че трябва да се ето така да се щупи и ето така, като издава този звук, не знам дали се чува, аз не съм включила микрофона. Прясно аспержи съм взела, значи слагам във водата, слагам сол. Слагам малко захар и ще съвсем малко масло. Като цяло и за телешките паржолки ще използвам доста масло. За първи път правя такива паржолки. До сега не съм правила. Или съм купувала винаги по този вкусен. Сега съм си взела просто този ден прясно месо и ще видим какво ще стане. Сега ще си обеля тези аспержита. Ето така си ги опелвам, ето така трябва да изглеждат и махам долното връхче. Като цяло не е много голяма философия, не се готви и трудно, като запри водата просто ще си ги потопа и ще ги остава докато леко мекнат. Точно време не знам, всичко е според печката, но горе до сигурно около 15 минути. Някъде ще си врат. И соса, който за тях ще използвам. Ето такъв сос, който Коландай се казва. Него съм купувал от Лидъл, но го продава всеки магазин. Той си е специално за аспержита. Вчера беше 8 март. Емил ми подари много хубава орхидея. И нямахме специална вечеря, много ми се искаше, но имахме останал боб и затова си го изядохме с наденички, но днес ще направим нещо хубаво на 9 март. Тази година за първи път ми направи впечатление колко всъщност празници са през март, като се започнат бал март, след това 3 март, след това идват прошките, 8 март, ще е през ден празник, много хубаво. Единствено традицията на прошките ние спазихме с хванкането на яйцето и халвата, но може би някой ден, като имаме деца, ще се включваме и в тези ритуали.
тя. Още не. Мисля, че спазването на традициите е нещо много дълбоко. Много приближаващо семейството. Водата вече започва да ми ври и аз си слагам обелените шпаргели вътре. И го оставям с капак. Ето така. За пържолите сложих масло, чесън и розмарин в тигана. И сега нека ми се разтопи маслото и ще сложа пържолите. Не знам дали това е правилна рецепта или въобще дали има някаква рецепта, но се надявам да станат много вкусни. Самите пържоли съм си ги вкусила само с сол и черен пипер. Сега вече ще ги подреда в тигана. Като съм ги пуснала на по-слаб тиган, за да не загори самото масло, защото ако загори ще загорчи. Сега ще видя как са станали и аспержитата, защото на тях не им трябва много. Но още съвсем маничко. Оле, това изглежда толкова добре, направо ми се иде да го снима. Мисля, че е време да ги опъдна един път. И това пак ще ги върта, не знам. Така. Да носваме вкусно и не много силово, защото честно казвам, точно това ме е страх. Ще добавя още масло. Може би последното видео сте видели, когато променях на кухнята, искам да кажа, че този спре е толкова добре, че вече мина почти 3-4 седмици, нищо не се е обелило, всичко се седи перфектно и мога само да препоръчам да се експериментира. Също ще направя една зелена салата и накрая ще ви покажа резултата всъщност, какво ще бъде, защото на това ме точно му трябва доста време. Сега ще ви покажа как да познаете дали шпаргела вече е готов. Сега съм го извадила и трябва да се намокри с студена вода. Пречим да се потопи с нещо, аз просто ще го пусна до шпаргела. Вече е готова. Много добре е станало. Сега ще го извада в една чиния. Има малко притеснение, че тези пържолки няма да ми се получат много вкусни, защото не изглежда месото да ми става крехко, а по-скоро ми става някакво жилово и че не се да направих някъде крехко. Мисля си, че направи крехко някъде. Сега ще нарежа зелена салата. До допълнение и месо. Ето така изглежда готовата порция, като на аспержито съм сложила този сос, който само се топли и на пържолото отгоре съм сложила чесново масло. Това е моята. Ето и на емето и зелена салата. Здравейте хора, явно в този влог ще си говорим само за храна, не знам, но сега бях в българския склад, българския магазин и реших да ви покажа какво си взех оттам. Не съм взимала много неща, като цяло ходихме да пазаруваме някои неща за парито, което организирам и взех няколко неща за вкъщи. Направим впечатление, че олиото там беше 3,25, това олио насякъде става скъпо. Вчера тук в супермаркет като Пени въобще нямаше абсолютно никакво олио. На мен ми останало само ето толкова, исках да купа, но нямаше. Купих тази труба. Като едното са пресни гъби, защото сега ще правя едно ризото с
гъби и ориз. Това са само сухи мезета, които ще използвам за партито утре, де факто тях няма да ви показвам. И нещата, които купих, са един шпек салам на Бони. Купих на ето тези парасани ми много груби, четирите са шоколад, съм купила 4. Купила съм българско сирене, краве сирене, бяло саломорено сирене, надявам се да е хубаво. От турския магазин също има бяло сирене, купих онзи ден, но беше изкуствен продукт, не бях прочела, беше много гадно. Въобще не може да се яде. Също ето тези карначета на Бони, си ги купувам много често, защото са много вкусни, много добре са подправени. Не знам какво има вътре в тях, не ме интересува. Но тук пише, че са карначета за скара, 12 по 110 грама. Сфинско месо, сфински... Няма да чета какво има в тях, но поне на вкус са много добре. Докарали са ги. Купих си морени, много ги обичам. Една лютеница на Дерони, домашна с едро смляна, тази ми харесва. Купих шара на сол, като съм купила 3 пакетчета, защото моите колеги носих в работата шара на сол миналата година, мисля, и те толкова много си я запомни, аз си направих много добра реклама. И купих за двама колеги, на които ще ми подаря. И също купувам ето тази лютивка също на Олинеза. Ето не са касовата бележка, за да ви кажа горе-долу колко струват другите неща. Тук още един круасан и още една вафла. Това е. Сега ще взема касовата бележка. Значи за цялото това нещо, което съм купила, съм платила 27 евро и 95 цента, като карначетата са 7 евро, 12 броя. Бони салама е 3,50 евро. Круасан 1,10. Дерони едро смляната лютеница е 2,60. Сиренето е 5,40. Тези малките са по 85 лютеничките. Морените са по 85. И шараната сол е 60 цента. За всичко това 27 евро и 95 цента. Не знам дали е скъпо или ефтино. Мисля, че горе-долу добре. И сирене, и салам, и всичко, така че добре. Не мога да се оплача. Не мисля, че е скъпо. Като видях, че олиото в България в момента стига 7 евро, а въобще не мога да се оплача от цените все още тук. Макар, че горивото... Въобще, горивото с всеки ден поскъпва за една седмица. Горивото стана от 1,76. Сега в момента днеска беше 2,32. Което си е голяма разлика. За тук предположение, че преди корона или по време на короната беше евро и малко. Голяма разлика в цените, но това е в целия свят. Кризата е в целия свят. Тази война или всичко, което се случва в момента в света, още не искам да подхващам тази тема. Удря целия свят, не е толкова зле в България, навсякъде в момента мисля, че е зле, но не съм човек, който ще го коментира. Както ви казах, сега ще готвя ризото с гъби и нямам много батерия, затова едва ли ще мога да снимам нещо. Като цяло постоянно нямам батерия, затова и повечето ми неща, които снимам, са вкъщи, защото мога да сложа телефон на зарядното. Да. Ризотото ще го направя с такъв ориз, басмати. Басмати ориз, два вида гъби, като съм взела... Сега казвам гъбите, аз много не ги познавам, но съм взела ни ето такива красиви гъби. Много ми харесва как изглеждат и миришат много хубаво на пресни гъби. Взела съм от тях. И също съм взела обикновени си ето такива. Тези двата вида гъби ще го правя, следно си малко чесънче, лук. Абе, много лесно го правя. Рецептата я виждам от супичка, като цяло, като искам да правя нещо, което до сега не съм готвила, го правя, гледам в супичка, защото жената, която е направила сайта, обяснява много лесно и дори за слаби го това, че става. Да, да започваме да подреда малко и започваме с ризотото. Така, за ризотото ще ми трябва една чаша ориз. Така.
ще ми трябва 2 малки главички лук и 3 скелитки чесън. Защото обичаме повече чесън, по рецепта са 2, но така така ще сложа повече гъби. Ще използвам всичките гъби, които имам. Всичките от тези, които са, мисля, че 250 грама. И тези също са 250 грама. Измила съм си ги. И сега ще си подготвя всичко, което ще използвам. Ще ми трябва и голям тиган. Нарязвам си чесъна и купето така на... Сказвам на бързо. Не на много сито, но не на много едаме така. Честно казано няма значение. В същия начин е чески лук. Аз използвам 2 главички, защото ми е много... Много са ми стъпни главичките. Гъбите. За него се използва също бяло вино, като аз имам само ето това, което е сухо. От него ще използвам малко и аз също просто масло. И накрая също пармезан. Ето така. Си нарязах лука и чесъна. Сега започвам да се реже гъбите, като ще ги реже ето така. Ето така и така се тупат доста. Може да чувате малко шумовете отвънка, но съм се отворила прозореца, защото маничките до тези, може наведнъж да се сложа. Вчера ви показах как направих една по-специална вечеря, която беше много вкусна. В смисъл, изглеждаше много добре, трябваше да бъде много вкусна, но това беше първи път, в който аз готвих телешки паржоли, такива стекове. И за съжаление, явно месото, което бях купила, не беше правилно или не го сготвих достатъчно време, защото те станаха много, много жилави. Като цяло почти не можеха да се ядат. Мисля, че направих грешката да ги трябваше само да ги запечата на тигана и след това да ги сложа във фурната. Тогава месото ще стане много крехко за повече време. Аз просто исках да стане по-бързо и ги правих само на тиган и те просто, за съжаление, не станаха. Което беше много, много, много жалко, защото изглеждаха много добре. В тигана изглеждаше всичко перфектно, в чинията изглеждаше перфектно, но на вкус беше много голяма града. Доста ме хвана яд за месото, но какво да се прави? Много ме яд, че не снимах физиономията на Мил, но то месото наистина не можеше да се дъвче. Просто беше като гума. За следващия път ще знам. Но така. Може би ми стана малко зле светлината, но горе-долу обясна как да се правя ризотото. Сега в тигана се сложих масълце да ми се разтопи. И в него ще задуша леко лука и чесъна. След това ще добавя ориза. Ще добавя още малко масло и ще си направя... Ще добавя от виното. Ще го оставя да се спари водата и след това бавно-бавно ще добавям зеленчуков бульон, който аз ще използвам зеленчуков бульон от пакет, че няма да се доправя сама. И след това в отделен тиган ще си направя гъбите. И като ориза е почти готов, но не още, ще ги добавя към ориза. Да, за съжаление този кабел няма как да го скрия, но се запържвам в маслото малко чесъна и лука. И си добавям ориза, като бъркам през цялото време.
сега тук ще добавя още малко мъсълце. Не знам дали това е правилният начин на готвене, но пък става много вкусно. И ще си добавя много, аз не добавя много вино, защото не ми харесва. Но ето така, съвсем малко. И това го бъркам. Просто да му излезе аромата. Също не готва на най-силното на котлона, а на 2,5. Тук сложих водата от каната и сега ще сложа бульон. И понеже е много опционално, ще се сложа. Ориза се бърка, като постоянно му се поставя от бульона, докато не свърши. Аз използвам горе-долу около 3 чаши. И сега в друг тиган започвам, не се вижда, но започвам да правя гъбите и преди да станат готови ще ги добавя към ориза. Ето така изглежда готовото ризото, като съм сложила малко магданоз и пармезан за красота. Просто е много, много, много добре и много лесно. Просто си трябва яко бъркане. Стана. Здравейте! В този влог се намираме винаги само в кухнята, но току-що ми дойде една пратка и реших да ви я покажа. В такава група в Българи Хамбург видях, че българска ферма от България доставя в Хамбург и реших да пробвам и да си поръчам две неща. Това едното е лютеница с мед и куркума. С 100% натурално, без ГМО, без добавки, без глутен. Не съм я отварила все още. Даже мисля, че сега ще я пробвам пред вас. Така да се каже, за да видим дали ще е хубава. Другото нещо, което си поръчах, е един мед. Малко бурканче. Просто нашия свърши чист мед от смесени биоградини. Хубава храна и пермакултура. Това е в селото Дорово, в Плевен, България. Там е производството. Страна на произхода България. Не знам, лютницата ми е доста интересна с мед и куркума. Също идва такава търговски документ, всичко е съвсем официално. Като лютеницата струваше 4,50 €, а меда 3,50 €. Като идва все пак от България, е толкова далече. Мисля, че окей. Дойде в такава трубичка, човек ми я донесе до вратата. Всичко много добре. Сега ще отворя лютеницата да я пробвам. Преди съм почнала да готва. Честно казано, мирише много, много вкусно. Има малко по-странен вкус от нормалната лютеница, защото все пак има вътре куркума. Бабите ни не слагат куркума. Но е вкусно. Много е вкусно. Много ми харесва. Супер. Много съм доволна. А фермата се казва Венет, забрави да кажа. И това е.